Няма ли ушино дете бе там да не е? Ушино дете за то хранина. Има от другата страна. Кой кьоде трябва да издаше? Некой дете са от трибината, нема ли? Само едно нека е позади гола, да имате така да се гледате. Никакъв име да ни да. Еден маркет, дайте му. Там ли гранчето му дете? Кромица на улица, плес, плес, плес. Но ви снима на гензара. Минута молча ни ли имаме? Айде, бей! Thank you.
Нека играта, мостите. Marco, Marco! Marco, ce ne sare? Marco, Marco! Marco, Marco! Marco, Ja tebe Simo igraj, ajde igraj. Dobre došli. Ajde, dobar den na policiju tebe. Утре, ако не дай Боже, ако не дай Боже, зарапи ти отзе отбрано. Нищо не разбира. Нема и вас да го отмина, не бери сега. Опи така, но пупо. Абе, нея тука, врати, нея врати тука. Напред. Сите фалта, кого се прави? Сечем тука Степан. Тука го се, четака. Сега стига, до него на 3 сантима. Да направим консолидация после, не да... Един ден да трябва да се върнем. Докторе! Сега Иванов! Годи ли на папал? Не! Аман бе! Какво бе навали? А? Сега си дойде, шо си вихал от лопуна. Не, не, става глупо, нема е камера. Сърна, върни си сърна! Глупо, нема е камера. Какво дома взето ли става? Добре! А сам айде, дига ръка. Отворите му някой, бе! Бесвал! Абе, Коки, не тоа, бе, нема да ти свирят! Риба! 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 Миле! Риба, има капитен! Капитен има за разговор! Ма треба да спори! Айде, готово, бе, айде! Тоше, да не падне! Симо, абе договаряйте се един, бе. Айде, готово, готово, айде. Постави се, Сашко по-раз, Сашко малко. Я твоя, бе. Ти му иди, бе. Дай! Имам и подаванието да се. Ай, добро. Добро. Симо, дай, бе, дай, бе. Дега на стана на мъдро.
Наш. Полека, бе, Симо, полека. Симо, иди. Наш. Три минути време се паме тука да го имам. Кажи по линия еден, ало. Шове, не вика, айде, готово. Айде, вижди, айде, право, трябва да смири. Прати се, ало, айде. Марко, айде, Андре, Марко. Марко. Нека игра, нека го остави. Затвори коки! Много сме напред, Сашко позади, няма никой, Стефан, повърни ти! Айде, Фичо! Асан, айде, мести се, Асан, шо, сега пошал от такви стави, трябва да ореме, да не сме при мале! Симо! Скок, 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 иди бе! Браво, Сашко! Симо, не много напред, това. Айде бе, Антонио, игра ти, ало! Айде, Андре, айде! Айде, айде, дечко, давай напред, дай по-напред! Тихо! Абе, давай ти ги тия то! Трай, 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 преку фирми ги се толкова. Малко подигни са штрафци. Нема, Асан, пробе Асан, бери! Без фал, без фал! Асан! Леча! Тихо! Йоу, Асан, бро, деца! Леча! Друга! Не бе, Сашко, друга си му има. Е, Фило, Фило! Фило! Фило, върни! Арня! Айде, айде, айде! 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 Миро, без фал само, мирно. Без фал, бе! Ало, ало, ало! Ало, ало, ало! Ало, ало, Риба! Дая! Симо, ти сам! Бе, сам, бе по нас малко, сам! Андре, подали, Андре! Янев, бий ти, Янев, Янев, бий! Янев, спи, рече ти! Айде! Айде!
главата трае што прати, прати. Сам. Уха! Браво, Јане, па! Оп себе, ало! Боше, боше! Боше, боше! Боше, боше! То су внатре. Не тамо, гало. Излези Кико! Утри таму то ше, ајде Марко, излези Кико! Ајде, опа! Нека која! Аме, дај шо игра! А ви идите у курец, бе, сто пати и рече топка да не оде тамо, сто пати, футбол! Аме, сто пати и рече топка там да не оде, бе! Шо работите, бе? Кико, браво! Аме, ой, појма нема! Сто пати и рече топка там не! Сто пати! Айде, айде, игра, айде, айде, допа! Браво, јо! То шо, а бе, чо ти напред ја удари, бе? Шо ако е шо? Добро бе, Асан, айде! Да, че, прати там уник. Я ве сърна, я ве сърна, Боже. Прати там, прати. Али, Любче, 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 постави там. А ти, аз, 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 Любче, Любче, постави. Иди ми скок, иди ми скок! Иди ми скок, Любче! Иди ми скок! Сам, сам! Айде! Иди му! Дай! Боше! Боше! Втора, втора! Обстай! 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 После те веде Кико на време! Ајде! Ајде, добро, добро, дец! Ајде, стао, стао, стао! Да си јо! Чут! Добро, Андре, добро, можете да виш, Андре, добро! Šta ve si? Igraj, igraj, igraj!
Опа, иди, Стоянче! Опа! Много яка, да, яка! Любче! Любче! Ева Рито Силин! Против се! Стрели! Стрели! Марко! Добро за Марко! Дай! Марко! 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 Ali vrte među penalu i golno. Prati me tamo, Ace! Ace, prati me! Stop, stop, stop! Абе, Симо, оваа ситуација, мрдли малце тука, ба полно голна, си е една претене комбинација, дека тамо букето за играчите. Айде, дай там, дай! Дай му, айде, бре! Играй, играй, Любче! 10, 11, 12, 8 минута ми. Айде, айде, играй, айде. Айде, играй. Немаш нека, немаш нека. Поводу, поводу, Любче! Сам, сам, нема! Играй! Фани ти игра, Сало! Сам си, полека, мирно! Дай му картон, Гал! Напред, слободно. Играй футбол, Йова! Ей, айде бе, готово, ей! Подсвърсту дуелите! Лупче, Лупче, айде, Лупче! Айде, биде готово, шо се, готово, айде! Прати, прати! Де е наш? Води, води бе! Браво! Седе! Дай на мое!
Добро, Коки, добро, ајде, упочети! Ајде, фарни се, фарни се! Враќаме се сите на стан! Треба ли да ни речеме стојчески, фарните се! Так се ли треба, молба, шо? Не се игра фудбал без значење и без активност да игра колките лево, десно. Не се игра фудбал без значење. Леча, леча, леча! Игра има судија, играме! Нямаш ли идея като изтоят, или? Или аз трябва да ги тепам у нас? Айде, Боди, айде. Коки, Коки, айде, брат! Бог да чуем, брат. Поводи тука, поводи тука, гола! Кок, кок! Кико, прати, Кико! Браво, Јовица! Има ли да му става гол? Така пишу. Частен. Частен, брат. Да, Иване. Иване му става, а? Тора! Тора! Риба, прекини, вајде! Сам! Ръка, аз, бе! Играй!
Антонио, смири се, Антонио! Тънка е, тънка! Андре, тесто, добро, Андре, добро! Айде, добро, добро, айде! Пади га! Я си му, ей! Тест, тест! Да, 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 да,
napred, mnogo sme napred. Sam Marko, sam. Dobro. Što taj pas ustrekao? Pičo, prekukaš, a pičo. Ja sam rekao, nemoj daleta. Ajde, koki, brake se, koki! Dobro se prema napred, ajde! Idi, idi, traži top, ajde! Ajde, sam! Bravo, Jovo! Bravo, Tono! Bravo, Tono! Bravo, Fino, bravo! Dobro, dobro! Bolje se dine! Bravo, Andre, bravo, Andre, povuli tamo! Kiko! Ne ispalje, eto, eto! Ova! Ja, ne sam tašen, Marko! Mala! Bravo, Filo, bravo! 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 Игра, сам напад, ай, игра. Леджа. Добро, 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 ай. Ајде на место. Антонио овде потера. Ајмо дечки, ајмо играм, ај. Ај, сигурно, сигурно. Колку има? Игрежу што? А не ушта. За 34-та минута. 34-та. 34-та. Ай, си дай, си дай! Риба, иритираш ги сите! На нас един гаш има да отпри да го има. Айде! Скок, скок, сам си, сам си, дете! Сега! Мала, мала! Айде, Андре, Андре! Мала, Саше! Тише, тише, твоя! Без фал, Трианче, без фал! Браво, дете, браво, дете! Браво, Саше, браво, дете! Браво,
Тук, ето тук, Филип, си тук, те, ти си тук, Филип. Тук си тук. Тук си тя, ома, тук си тя. Айде, отваряй. Айде, приди, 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 играй. Чекай, е. Старко, стой, стой. Браво. Тиво там, тиво там. Тиво там. Тиво там. Тиво там. Тиво там. Тиво там. Пичка, не тамо, тамо. Сега. Бега напред, Сърнай! Иди, иди, иди! Напред, Сърнай, напред, Сърнай! Браво! Хайде, хайде, Стефан! Ти си точно! Давай! Хайде, Дарко! Хайде, Дарек! Мале! Айде, айде сега! Иди, коле си! Гора, пичо! Добре, добре, добре. Андре, Андре. Добре, добре. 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 Добре,
наша, браво! Браво ти, Косово! Стой, Стойчевски, тука го затворите сега! Браво, Симо! Стас, Симо! Загради, загради там! Вади, вади, йо! Играй, играй! Степанай! Стой! Фаул ти имаш, фаул ти имаш! Не е загнал, фаул ти имаш! Ама, Саше! Ама, не да ви кажуваме! Иди, иди, иди! Дрибли, пулеве! Добро, иди я. Лежа. Шири стоянки. Дали, дали. Колко ви гледвай? Чапо, чапо. Симо, Симо. Симо, Симо, Симо. Там, там, там. Може, Фило. Браво. Четири, четири. Върни се, Стефан, Стефан, Стефан. Даре, повърни ти сега, свещи сега. Даре. Горгиев го пишува. Thank you.
това е сгрешил. Аз съм сгрешил. Двата гола наш направил наша грешка, втори от судията удари на ръка. Там третия беше як шут. Не е хранил. Ще му напили река още, аз ще му форум до веки. Бега му ще раз. А як е на? Форма ли ти тук? Защо да сме ли ги бега? Сега е грата. Много се разправа. Кой ще му речо? Ага. Я му бегам иззи на топката, он курта шах ти игра. Който замите са. Унам ли не ми ще декре? Що? Чашка! Много между себе се карат, кой е сгрешил, кой не е сгрешил. Защо? Защо? Ало, знаеш кой ми така на мене? Ало, едно време наш Белко. Он кой сгреше, добър е. Не, кой е? Те и вие. Разправя се, пък грешки бива, мигу играчите, мигу вас. Менталите все живо. Ама те това е, защо да се ви карат мигу себе? Това я не ми свигич. Ало! Слушай, Николов, после Георгиев. Кой Георгиев? А? Кой Георгиев? Горе, мали, горе. Горе, бе, горе. И първи очив. Кой е лошо да бе? А, не се заеба. Я нехме холоден на пицата, кога през чия. Я беше кърцял, не е. Само речене, колко пати на тебе, речена, всичките речене. Не има това, че не е горе. Ама то ни е върна. Защо не е избиен? Ако ми е върнат, точно идем ли? Ако се дерешо не ме даш. Не, да. Да. Чекаре вот это надо где было, вот там. Вот где было вот. Добре. Можешь да кажеш пред такмица, можеш, после капусна такмица да не можеш. Да не можеш. А то. Това е странно. Ну, ги гамо не. Се идеме да ги тя дай. А то, айде, давай,
Колко е там? Ай, тоже, когда сделал, как?
Jesme ni imali, ne? Nema ih. Nema. Nema, ne. Pa i nas nema. Thank you.
Ajde, Taret, piši mi se, ajde! Gdje go Andre, gdje go Andre? Mala! Ave, to šume, ave! Prati tamo, prati! Mora! Izmesti je Denbe! Koki sam trčiš, bre? Taka, daj po ova tapka! Da ga spaseš! Zastani, Jovan, zastani, popiti 90. Hajde, doktore.
Znam da ki ja dajem na vtore stupi. Zivom da dođeš. Zastavi ti stoper Kolevski, bega desan bek, hajde. Obljusku, obljusku da ne. Ko je glava? Najs. Što su prepunili? Što ti gaš? Ajde, Toška, Toška! Tetja, jo! Vidimo! Zamisli, živi, zamisli!
голо. А така! Пази направа! Тука, тука се! Тука! Рипаме дечки, рипаме горе, лески! Ева, добре, браво, Асе! Добре, Асе, полека, полечка! Айди, нашка, минус, прайте се! Дихте за тебе, дихте, дихте! Играй! Айде бе, стой, чушки, движи ми се, айде! Сам! Леджа! Права! Браво, бете, браво! Вижди си, притисни ме, притисни! Ајде, назад, Асан, Колевски, Стефан! После вака било, така било! Леджа! Дай, бре! Ајде, уреме сам! Ома так.
да не влязаш, обикам да не бегаш толкова напред. Браво, Кико! Негов е гол! Браво, Кико! Браво, Тоше, Тоше, браво! Айде, Кико! Марко! Айде, Марко! Айде, Кико, вземи соли, твой си мод, правете пред гола от папира, ако ти имаш автогола, не си дава сега си изкрил. Е, па, бай не го пълни, не го пълни, не го пълни, кое? Па, къде да го спреска 200 бати? На 16, на 16, айде, Саше, люк, на 16, табо, що правим тук надо, виж, айде. Тук, чекай топка, айде. Браво! Чук! Айде, нищо, идеме назад, идеме назад. Ajde, imamo me. 21. Kako je?
Двойка и 21. Лава. А всеки така. Сега! Ай, се дени двойка. Лаваме. Славата така. Слава, тройка и... Асан, дари и Асан. Тройка и 20 зала. Дари и Асан. Любче! Кой слава, бе? Кой слава? Асан и стойки. Ай, Асан! Ела, ела. Прекине, ела. Ела, не. Айде, осмо, четвери, четвери. Да, добре, Стори, айде, Стори! Айде, Степо, айде, Степо, айде, Степо, айде, Степо, айде, Степо! Дайте го газо! Говори да се плащаме! Оди, Надя, и ова, оди! Е, Андре, бега, Андре! Андре! Оди, Надя, оди! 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 Нема гол, Ате! Ате, нема гол! Нема гол, Ате! Твоя, твоя! Ей, а не ми губите, а ти бе избушени после! Нема гол, Ате! Губите, а ти бе избушени! Ток, ток! Ей, шот, ой, бой, ай, ти гаде се отнах, оди! Ате! Ема го мерало тело! Ате! Шо сте го? Я тук има полиция, дай, кажи ми, кога се ви си видят по тело! Може ми пушите! Добре, мали, полека! На майка му да не се! Теба? А брате, имаш полицията до тебе! Гледай, гледай! Наше, аре, това, тощи! Това ще направим запис напреди. Ламер не бъде? Душа. Той го пръзва напреди. Пясвам! Тощи! Не му изгоним дълго за това! Риба, чекай да вземем майчета, бе! Риба! Браво, Стефан! Сашко! Айде, бе, дете, айде! Що ли ще направим за бъдето? Ами ги направят просто. Як ти гумар, ля ти? Айде, дечки, играме, играме, айде, дечки, айде! Айде, Саше, айде, играме, дечки! Айде, дека, дека! Това е вечето ваше. Давай, да. Това е информация на 9-10 до видео.
Стефан! Право! Вземи едно отборно пикиро. Ево! Право! Нападни ви, напад! Стефанче, Стефанче, викни му, речи дай, беше близко до него. Рибаме, дай му, бе! Два бали, бе, бе! Чекай, чекай, Лофия, Лофия не ще стане, Лофия, давай, даваме, айдемо напред, айдемо напред. Трябва ли утре да ме тражам вас? Айдемо. Генато! Айдемо, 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 Стефан, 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 Стефан. Стефан.
Абе, дай му и на Стефан, нека шкира. Не бе, не бе. Ajmo, ajmo, deca, gripame, ajmo! Bravo, Simo! Leđa, leđa! Fili, Fili, zagradi se! Fili, je, zagradi je! Prema golu! Koji? Prema golu! Fili, medje! Bravo! Dobro, dobro, bravo, ajde! Ajde, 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 ajde! Ajde, ajde, napred, napred, ajde! Napred, ajde! Dobro, da lepo! Ajde, ajde, ajde! Ajde, napred! Jova, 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 najde tamo! Ate, Ate, Ate! Bravo, Ate, bravo! Dobro, Toš, ajde, dobro, Toše! Dobro, Filip, ajde! Ajde, majmo! Filip, tu gledam, Ljubomir, Ljubomir, Filip! Ej, znaš, Toška, prati ti duka! Ideme, ideme! Ja sam, Filip, pojel! Neki žuva, neki Ega pin, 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 Браво, бе! Аце, бе! Браво! Браво, бе! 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 Чуде! Болечка, болечка, драга, носи топка напред. Чекай, чекай, сигурно, чекай, сигурно. Чекай. Сам, сам. Сам, сам. Де го адре? Добро, добро. Добро, пиле, добро. Не мора, отлежи. Войди со него, ще рупа ти му дадеш. Сам, сам. Нема даце тамо, даце нема на кома, ало! Ајде, клиши! Браво, Ате! Толку нега. Тошка! А, да ги не бъди. Чекай, Ате, чекай! Чекай, не запустай. Има един там. Хайде! Убава погоди, убава погоди! О, бете! Тоши, айде! Тай ќе орите там. Ајде, ајде! Ајде, ајде! Yes.
Сашо на пути. Опа, може са! Може, Славе! Сашо на пути! Ой, ми, Яне! Тифи, тифи! Сашо на пути! Опа, са може бито! Тука стой! Брати! Мама! Браво, Ате! Браво! Сашо беше полуропци! Сашо беше полуропци! Полека! Полека! Летърки! Полечка! Чекаме! Айде ми, Славе! Ставаме! Опа! Да, браво, Сам. Чекай. Приемо сяне. Не, опа. Добро, айде, игра ме. Айде, Сърдине, тражи игра, тражи топка, Та. Айде, Иван, мека бе. Те позади, позади това, я пък, Я козвам, загнал. Фаул. Отвори некой! Два брега, два, две страни.
Ама има цървен гол. Има одмал гол, после цървен. Ама. Браво, драга! Миче, може се първо! Играме! Браво! Чекай, го подави него! Пусти го! Човек, шо сега? Чекай, я беше уигра, не се зафъркай сега. Дали е гешка? Уиграя друга публика до лавна. Братя! Браво! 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 Браво, Филип! Браво, Ха-ха-ха!